Добре! Също не е добре. Време е за прогнозите за четвъртфиналите, но аз закъснях за първите два мача, но няма нищо. Едва днес, когато са вторите мачове, вторите четвъртфинали, чак сега мога, вчера ми излезе неотложна задача и се прецакаха нещата. Но нищо. Приятелите в днешния епизод са Пламен Иво и Сава. Сава е един мой приятел, който има канал, който си го развие и го поканих. И кученцето Макси, добре известното за вас кученце Макси на Маринката. Така, Пламен и Иво имаха да прогнозират първите два мача, тези, които бяха вчера, а Сава днешните два мача. А кученцето всичките прогнозира. И така, аз ще прогнозирам само днешните два мача, защото вчерашните няма как да ги прогнозирам. И от тях ще си загубя всички точки, т.е. няма да получавам точки за наказание, че не съм качил вчера. А FIFA също сега ще прогнозира мачовете все пак. FIFA 18, която играем благодарение на Пулса. И така, първо от предишната седмица, от 8 на финалите, какво се случи там, резултатите и временното класиране. Ето какво се случи във втората четворка 8 на финали. Има само две грешки, те са от приятеля Краси и животинчето Лари. Краси не позна, че Швеция ще спечели, а Лари не позна, че Англия ще спечели. Ето ви временното класиране. Аз и FIFA 18 сме 4 от 4 за всеки матч по 2 точки. Никой не позна точен резултат. Ние взимаме по 8 точки. Аз съм с 40, на второ място приятеля с 32, той получи 6, животинчето на четвърто място с 28. И сега да добавим към това време на класиране мачовете от вчера и да добавим и точките. Сега ще реагирам на прогнозите на Пламен и Иво, за да видя какво са казали те и дали се е сбъднало. Какво става, Ици? Здрасти, Ици! Сега ще ти кажа точните прогнози за мачовете. Уругвай, Франция. Кавани набутва гол в 300 минута, Суарес набутва в 40, 2 на 0 и Франция мисля, че има шанс да обърнат своето време 3 на 2. Това ще бъде мега матч на световното. Бразилия, Белгия, Хазард. Пламен мисли, че ще има обръщава 3 на 2, все пак мисли, че Франция ще спечели. Вика Хазард, не Хазард. Набутва гол в 10-та минута и матчът ще бъде под 2 гола и половина някъде, така че тя ги виждам и като хикс мога да гледаме дуспи. Да. Аз за Уругвай. Уругвай Франция, по-скоро мисля, че Франция ще спечелят. Гризман. Ето тук и го прав. И Погба ще вкарат по един гол. Гризман? Да. Аз съм Гризман. Каза се Гри. Добре се. Няма значение как се казва, важното е, че позна. Гризман вкара гол. Гризман. Да, Гризман и Погба. Погба ще центрира, Гризман с двойна задна ножица. Добре. Това, може би 2 на 0. Моята прогноза е 2 на 0 за Франция. А другия матч кой беше? Белгия, Бразилия. Бразилия. Тук имаме познат точен резултат. Познат точен резултат от приятеля. Неймар ще ги разкатай. Неймар ще ги разкатай. Е, тук вече... Дай за пореден път. Неймар не ги разкатай. Мисля, че златната топка ще отиде при него. Така че там слагам 2 на 1 за Бразилия. Благодаря ви, приятели. Пламен и Иво скоро пускат песен. Чакайте с нетърпение и изчупете реплея и бутона. Сега, за първия матч те са единодушни, че Франция ще спечели. Единият от тях обаче позна резултат. Затова ще им дадем 3 точки за познат матч и колко бяха точки за познат резултат? И 3 точки за познат резултат, 6 точки за приятел. Обаче за втория матч те са с различни мнения. Не знам как да процедирам тук. Защото единия позна, че Белгия ще спечели, ама другия не позна. Там ще им дам точка и половина, защото само един я е познал. Аре, две точки. Две точки, защото само един от тях е познал. Да видим сега кученцето Макси какво каза за вчерашните мачове. Добре. Бейте от кафесодор, чакай, гледай кафесодор. С папионка вратовръзка. Мари. За Уругвай и Франция какво? Какво говорих? Уругвай, Франция! Добре, Франция с 0 на 2. На 3. Добре. Франция 0 на 3 гола. Бразилия, Белгия. Пак двойка. Хайде, тя ще в началото равни. 1 на 1 и после 1 на 2 за Белгия. Чакай. Макс? Добре, ето животинчето. Макси каза 3 на 0 за Франция. Резултатът беше 2 на 0. Даже е интересно, защото Маринката първо каза 2 на 0 и после каза не, 3 на 0. И тук от този матч взима
3 точки, защото четвъртфиналите получаваме по 3 точки. И втория матч, 2 на 1 познат точен резултат на Ринката и неговото животинче Макси. Абсолютно фамозно животинче, страхотен Макси, феномен. Така Макси носи на отбор животинче 9 точки за 2 познати матча и 1 познат точен резултат. Вече се доближава до първите две места, да видим и сега и FIFA какво ще получи като точки. Да, ето и първият матч, Уругвай срещу Франция. Франция започнаха да атакуват и в 34-та минута се стигна до този гол на Оливие Жиру. Гол паднал, докато един футболист на Уругвай лежеше на терена, малко не спортсменско от играчите на FIFA, но такъв е живота и такъв е футбол. Вижте как лежи и така покрива и засадата. Футболът си е футбол, FIFA-та си е FIFA, 1 на 0 за Франция. Обаче отговорът на Уругвай дойде в 58-та минута, във второто полувреме, когато направиха така, че играчът на Франция да си вкара автогол. Изравнение на резултата. Диего Годин насочи топката в наказателното поле след корнер и автогол на Хернандес. Резултатът е изравнен, 1 на 1. Дойде и минутата 81-а, когато Оливие Жиру изпрати Франция на полуфинал. FIFA-та предрече този феноменален футболист Оливие Жиру да вкара 2 гола. Е, в истинския живот не го направи. Тук за малко FIFA-та да познае, че Франция ще спечели с 2 на 0, само 1 гол разлика. Все пак позна, че Франция ще продължи. Следващият матч от деня, Бразилия срещу Белгия. Видяхме как свърши матча. Белгия спечели с 2 на 1. Бразилия имаха 26 изстрела, Белгия само 9. Но ето, че и в FIFA-та Белгия повежда в резултата. Минутата е 42-а. Еден Азар с финес, с ювелирност, открива резултата и така и завърши матча до края. Позна FIFA-та, че само с един гол разлика Белгия ще продължи, но не позна точен резултат. Добре, ето видяхте и според FIFA, значи тя позна Франция, позна и Белгия, не позна с точни резултати, обаче браво. Аз между другото тях да прогнозирам Франция да спечели, щях да кажа обаче 2 на 1, а Белгия и Бразилия, щях да кажа, че Бразилия ще бие с 1 на 0, но така или иначе тези 3 точки, които щях да имам, няма да ги получа. А за днешните матчове, ето ги и прогнозите. Швеция, Англия, шведите не показаха кой знае каква сериозна игра срещу Швейцария, обаче пък и Англия не показаха нищо срещу Колумбия. Колумбия даже заслужаваше да се класира. Всички се надяват футбола да се прибере от дома, аз не мисля, че това ще стане. Все пак в този матч Швеция има голям шанс да нанесе изненадата и да изхвърли Англия, защото Швеция са стабилен хубав отбор. Но мисля, че все пак на Англия ще им провърви и ще спечелят с 2 на 1. Така, Русия-Хърватия. Русия с голяма доза късмет победиха един не толкова убедителен отбор на Испания. С къде късмет, къде добра защита, победиха. А Хърватия също изиграха слаб матч предния път на осминафиналите и обаче се измъкнаха на дуспи. Двата отбора спечелиха на дуспи. Мисля, че е време Хърватия да каже пак своето лице и да изгони домакините от собствения им дом. Казвам Хърватия, че ще победи с 3 на 0. Добре, нека да видим и приятелят Сава. Абонирайте се за Сава и линк в описанието. Той ми е приятелче. Да видим какво мисли той за тия матч. И здравей двора, аз съм Сава от Верлекс и в това видео ще прогнозирам. Благодаря на Ицака, че ме покани в неговия клип. Първият матч, който е Швеция и Англия. Швеция играят добре, но и Англия играят добре. Според мен Англия ще надбере този матч, така че залагам 2 на 1 за Англия. Втория матч, който е Русия и Хърватия. Определено Хърватия играят много добре. Русия обаче е също. За това мисля, че до редовното време ще остане 1 на 1. И след това ще има дуспи, които дуспи ще печели Хърватия с 5 на 4. Затова, да, хора, довиждане от мен. Благодаря и време да видим и Макси какво мисли за тези матчове. Добър ден, уважаеми Макси, страхотен приятелю с готина вратовръзка. Покажи какво си казал ти за тези два матча. И Швеция-Англия. Швеция-Англия. Швеция-Англия за
Англия 0 на 2. Юри? Макс? Окей. Русия-Хърватия. Русия-Хърватия. 3 на 2 за Русия. Добре. Let's go. Let's go. Макс и неговия стопанин Марин Рангелов. Можете и него да го последвате в Instagram. Остава съм линк също в описанието. Така, остава да видим FIFA какво мисли по този въпрос. Ето ги прогнозите на FIFA. Първият матч е Швеция срещу Англия. Матчът започна с силна, силна преса на англичаните и се стигна до 9-та минута, когато Ерик Дайер открива резултата след центриране на Кайл Уокър дясно, след негов пробив. Дайер само насочи кълбото в долния десен ъгъл на вратаря Олсен. И така, англичаните започнаха да пеят It's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming. Така и не успяха шведите да изравнят резултата и англичаните са на полуфинал на световно първенство. Според FIFA ще видим тази вечер как ще се случи и в реалния живот. Следващият матч е Русия срещу Хърватия. Домакините Русия срещу изненадващо добрите Хърватия. Матчът започна под рецитала на Манджукич, който в 12-та минута откри резултата за шахматистите. 1 на 0 Хърватия с единият крак в полуфиналите. Отговорът обаче на руснаците не закъсня и след тази страхотна атака, вижте колко хубави пасове Загоев, Головин, подават си Миранчук, връща на Головин и с този топовен изстрел Головин изравнява резултата и изпраща руските фенове в делириум. Целият стадион е на крака, Русия изравнява срещу Хърватия и си връща шансовете за полуфинал 1-1. Тези страхотни фенове интересни. Но в крайна сметка, хърватите стигнаха до минутата 60-та във второто по време. Ракитич след корнер центрира разбъркване там. Вида успява да стигне топката отново. Ракитич подаде в наказателното поле, където беше Перишич. Той направи резултата 2 на 1. И по този начин това се превърна в победното попадение за хърватите. Русия срещу Хърватия, 1 на 2 срещу FIFA. Ще видим и тази вечер. Пожелаваме успех на двата отбора. Добре, това беше прогнозата на FIFA за тези два мача, които са до вечера. Пожелавам успех на всички. Готино световно първенство се получава. Интересно ще е, защото ще има нов световен шампион. Имам предвид нов. Няма да е Аржентина, няма да е Германия, няма да е Бразилия. Италия, няма да е Испания. Така че интересно. Ще видим какво е и в следващия епизод ще има полуфинали. Абонирайте се и до скоро. Харесайте клиповете. Това е.